Използвам хубавото време, за да ви покажа едни поляти краставици. Тук в ляво имаме домати. Няколко реда. Това е поливане с маткучо. Пуска се водата. Да. Те после ще сложим мрежа. Като ланика. Баба ми споделя, че после ще й бъде сложена мрежа. Тя в момента отговаря за поливането. Просто искам да я покажа. В момента е минава 8, може би отива даже към 9, за да видите една зеленчукова градина как се полива с маркуч. Ето го, ето го и маркуча. Ще се приближа просто да видите отблизо. Ето тук и тези редове. Това са чушките. Точно така, китера. Петките. Камбите. Да, или камбите. Камбите, да. И така.